Здравейте! Аз съм Радост и не съм ви качвала видео от повече от седмица. Много ми е трудно да започна видеото, предвид това, че вчера поредният ми опит да ви заснема видео завърши по този начин. Аз тук в канал с цел, където идеята е да си помагаме, не мога да не ви разкажа като на приятели, да не ви споделя какво се случва. Аз не ви възприемам като абонати, последователи. Тук атмосферата е много интимна, много лична, грижовна и просто имам нужда да споделя с вас. Защо не съм ви снимала от седмица? Както виждате, имаме нов микрофон. Blue. Много бях развълнувана най-накрая да го добавя към техниката и към ASMR семейството ни и да ви направя подобаващо видео, в което да го тестваме. Миналия петък излязох от вкъщи и обиколих магазините във Варна, където се очакваше да го има, но не го намерих. Бях в отпуск неделни, затова можех да си позволя да го направя. Имах плановано видео за него ден. Бях много развълнувана. Откакто правя тези видеа и от скоро съвсем хептен се усили това. Ставам от леглото сутринта с толкова голямо желание, толкова голям творчески порив да ви снимам видео. Имам цял списък, сънувам идеи за видеа и хубаво станало, не можах миналия петък, нямахме поети и си казах, добре, това видео, което съм запланувала да ви снимам с него, за да го тестваме, за което аз бях нагласила и реквизитите и всичко, нали отпадна, ще изчакам. Микрофонът дойде, аз го поръчал онлайн. Благодаря на Георги, че ми го купи. Това е подарък от него, както и всеки микрофон преди това беше подарък от него за мен. Той страшно много му благодаря, че ме подкрепя толкова и също психически да се заема да правя тези неща. Много ме вдъхновява и ме мотивира. Да, благодаря му за поредния микрофон. Да, дойде микрофона и си казах, най-накрая ще ви снимам видеото. Всеки ден нещо се объркваше. Всеки ден нещо изкачаше. И един от дните нещото, което изкочи, не беше заради условията навън,
само добри намерения. Само единствено добри намерения за тези видеа. Искам само да помагам с тях. Но леле, толкова са силни негативните думи, че на фона на 20 добри коментара един да е гаден и целият ден мислиш само за това. И целият ден ми се въртят в главата идеи за видеа, където аз да говоря и да се опитвам да контрирам този коментар. Толкова е детинско и незряло от моя страна. Аз отскоро се занимавам с социални мрежи. Да, знам, че ми трябва време да свикна, но ми спъва работата, разбира се, когато оставя това да ми повлияе. Просто чудя се, наистина ли това отсреща е човек, който го е писал? Както и да е. Този ден мина. Поговорих с Георги. Той ми даде добри съвети. И след това продължи серията от дни, в които условията не бяха подходящи да снимам. Все нещо се объркваше. И аз си викам, колко кръжко, защо това се случва. И вчера нагласила съм реквизитите за пореден път. Не са малко реквизити за това видео, в което исках да тествам плоетито. За тъкмо ще пускам плей. Тествала съм сетинга, винаги преди да ви запиша нещо. Тествам дали камерата и микрофона работят. Всичко беше готово. И Георги ми звъни и ми казва нещо, което, спъна работата. Той ми съобщи нещо, което се променя в графика ни. И аз много се разстроих, понеже това не беше негова вина. Просто външен човек беше намесен, който просто искаше да си свърши работата. Нищо, което е по вина на хората. Просто аз се напрегнах, че отново не дойде момента за това видео. А когато ти всяка сутрин се будиш с желанието да го направиш това най-накрая и този ден все не идва и направо вече кърмиш. Да. След като това отмина, нагласих всичко отново. И сядам. Георги беше хоум офис него ден. Отиде в другата стая, изключих хладилника, както винаги. Изключих печката, всичко беше нагласено. И почвам. И всичко, което можеше да се обърка, се обърка. На всяка дума, която кажех, отвънка ремонт почва да се шуми. Съседите страшно много се чуват. Аз много пъти, като съм вкъщи, се стряскам, защото се чува все едно влизат вкъщи. И когато ви снимам, не знам дали забелязвате, обаче през цялото време аз съм натърани, защото се чува и аз много често говоря ви нещо, правя ви тригъри и в един момент чува се тряс и аз даже съм забравила докъде съм стигнала. И си мисля през цялото време за това колко материал ще отпадне
за монтаж. Аз, примерно, свършвам работа в 2 след обяд. Нагласям нещата, снимам видеото. Заради тези звуци от външните условия се налага много дълъг монтаж и накрая приключвам целият процес в 10-11 вечерта. И аз в един момент обичам това, което правя. Обаче много ми идва целият този стрес покрай шумовете. И да, те се чуват. Много неприятно. Надявам се в идеята да не съм пропуснала да изрежа нещо катастрофално неприятно. И просто това ме засипва психически. Аз искам. Аз влагам огромна любов и старание в идеята, просто много ми е гадно заради тези условия. Вчера, след като се разциврих след не знам кой опит да ви снимам видео, нали? Те бяха сигурно около 20 опита и на всяка моето мото беше повече от обикновено. Ремонта, самолета, транченето, хората не са виновни. Нали? Не се оплаквам от хората. Просто ми стана мъчно заради обстоятелствата. Много ми стана мъчно заради тези обстоятелства. Много се чува. Толкова ли са тънки стените? Не мога да разбера това. Новите сгради как са построени толкова за никаква звукоизолация. Направо имам чувство, че всички си живеем на едно място. В моя дом в Русе. Ние сме в стар блок. Там нищо не се чува. Ни асансьорите, ни съседите горе, ни долу, ни отвън, нищо. Няма страхотна атмосферата. И така. И вчера ми беше ужасно. Отвратително. Направо изпаднах в някаква депресивна тупка. Супер много се разревах и се отчаях и Георги нали ме успокоява. И се чудех защо се случва това. Защо? И докато агресирах и докато ревях и питах защо, си мислех за книгата на Изабел, причината, която четях в него момент. Тези дни я четях. Там имаше мотива че една ситуация не е само лоша, а и добра. Във всичко има и добро, и лошо. И си викам, ама кое му е доброто на това? Кое му е доброто? Ти искаш да направиш нещо готино за другите, имаш добри намерения, но нещо се случва и те сбъва. И кое му е доброто на тази ситуация? И понеже вече нямах какво друго да правя, нея вечер аз изобщо чудех се ужасно. Реших да дочета книгата. То ми беше останало малко, аз бях на финалните глави. И тази книга, също като другите книги на Изабел, ме намери в точно подходящото време. Тези финални глави ги прочетох точно правилното време.
случва с причина. И започнах да си мисля за това как всеки път, когато ми се е случвало нещо лошо и ме отчаивало, накрая нещата така са се завъртали, че накрая съм благодарна, че се е случило точно по този начин, защото това е довело до нещо добро след това. И това е посланието на днешното ми видео. В ежедневието ни се случват неща, понякога дребни, понякога големи, които ни разстройват и ни отчаиват. Обаче от нас зависи от кой ъгъл ще го погледнем и просто да се доверим на Господ, че Той ни е подготвил нещо много по-добро от това, което сме планували ние. Знаете ли, вчера бях толкова отчаяна, обаче съм щастлива, че стана така. Най-малкото, за да мога да ви направя това видео и да ви кажа, че каквото и да се случва в момента в живота ви, я дребно, я голямо, всичко е с причина. Всичко е с причина, не губете надежда. Това е нещото, което исках да ви кажа сега и да ви споделя. Харесва ми да споделям с вас. В момента с Георги сме в Бургас и ви снимам от хотела. Взех си микрофона с надеждата, че обстановката ще е по-тиха тук. И утре сме на събитие на Изи. Откри приятели с картите на Изи. Аз ще намеря начин. Вие видеа ще имате. Ще намеря някакво решение. Ще намеря прозорец, в който да ви снимам. Най-малкото ние с Георги имаме казуса за това дали ще се преместим на друго място или не. То дори не беше свързано с видеята. Този въпрос висеше от